началото на третото хилядолетие напрежението на Земята достигна връхна точка. В битката за енергия, вода и въздух, човек за човека престана да бъде човек. Правоверни и всевярващи в силата на Аллах, денят наближава. Западът е пред разпад. Вече няма християнин, който да устои на парите. Жаждата за власт и богатство разпали опустошителната страст на суетата и пресуши достоинството им. Откупуват греховете си с злато, продават силата на законите си, престанаха да раждат, да възпитават истински мъже. Евреи, католици и православни вече не могат да се понасят взаимно. Правоверни. Днес неверниците правят отчаян опит да се спасят от свещения джихад. За неверниците е следваща криза. Темпора мутантор. Времената се променят и ние се променяме с тях. Всички вече говорят за промяна. А какво ще стане с църквата? Имам усещането, че църквата е отново във война с... Христос наказва пратилите го на кръст. Само че онзи кръст не е бил от злато, нито е бил обсипан с диаманти. Какво ще стане с църквата? Божието величие е в това да укрие нещо. Припознаването на лицата и събитията е плод на асоциативното възприятие на обективната действителност от въображението ви.